ще бъде ти записан ли си в възпоменателната книга на тези, които мислят за името му. Една интересна фраза. Ще обърна внимание какво означава за тебе и за мене днеска. Лука 24 глава от 13 до 25 стих. Нека да прочетем. Историята е позната, предполагано всички от вас, особено ако сте чели листчето, което дарахме за Страстната седмица. И ето в същия ден двама от тях отиваха в едно село на име Емаус, отдалечено на 60 стадия от Ерусалим. И те разговаряха помежду си за всичко това, което беше станало, и като разговаряха и разискваха, сам Исус се приближи и вървеше с тях. Но силата на очите им бе отслабена, за да не го познаят. Тогава им каза, какви са тези думи, които разменяте помежду си по пътя? А те се спряха натъжени и един от тях на име Клеопа му отговори, нема само ти си пришелец в Ерусалим и не си узнал това, което стана там тези дни? И ги попита, кое? А те му отговориха, станалото с Исус Назарянина, който беше пророк, силен в дело и слово пред Бога и пред целия народ, и как нашите главни свещеници и началници го предадоха да бъде осъден на смърт и го разпънаха. А ние се надявахме, че той е онзи, който ще избави Израил. И освен всичко това, вече е третия ден, откакто стана това. При това и някои от жените измежду нас ни смаяха, като отише рано сутринта на гроба и не намерили тялото му. Дойдоха и казаха, че видели и видение на ангели, които казали, че той бил жив. И някои от онези, които бяха с нас, отидоха на гроба и намериха всичко така, както казаха и жените, а него не видели. И той им каза, о, неразумни и мудни по сърце, да вярвате във всичко, което са говорили пророците. Не трябваше ли Христос да пострада така и да влезе в своята слава? И като почна от Моисей и от всички пророци, и тълкуваше писанието за него във всичките писания, писаното за него във всичките писания. И приближиха селото, в което отиваха, а той се държеше като че отива по-надалеч. Но те го задържаха и казаха, остани с нас, защото е при вечер и денят вече е превалил. А той влезе да остане с тях. И когато седна на трапезата, взе хляба и благослови, разчупи и им го подаде. Тогава очите им се отвориха и те го познаха, а той стана невидим за тях. И разискваха помежду си, не гореше ли в нас сърцето ни, когато ни говореше по пътя и когато ни тълкуваше писанията. И в същия час станаха и се върнаха в Ерусалим, където намериха събрани 11-те и онези, които бяха с тях, като казаха, Господ наистина е възкръснал и се явил на Симон. Те пък разказаха за станалото по пътя и как го познаха, когато разчупваше хляба. Може да седните, мили брати и сестри. Добре, благословено Божието Слово. Една интересна история. Най-вероятно това е втората група хора, на които Исус се явява след Възкресение. Първата, си спомняте, в неделя говорихме на Мария Магдалена. И днес на двама човека, само на единия знаем името, казва се Клеопа. Те са на път за Емаус. Това е село на 12 км от Ерусалим, все едно от Казанлък до Шипка. Минава се за около 3 часа. Та представете си какъв хубав разговор са имали тия хора с Исус, особено когато Исус им е обяснявал писанията, как се отнасят за Него. За много християни, когато ги попиташ как са повярвали, една от фразите, които съм чувал да използват, особено във Варна, е Бог ме срещна по пътя за Емаус. И това е момента, когато са били отчаяни, когато са били притеснени, когато не са виждали никаква надежда в живота си, имали са някакви разбирания по техните обяснения за Бог, връзката, която е била, имали са едни очаквания, обаче се оказва, че очакванията не се сбъдват и точно в най-разбитото им състояние, най-щупената част от техния живот, точно тогава, всъщност, Господ ги намира. И аз вярвам, че тая вечер всеки един от нас ще намери себе си в тия двама ученика. Двама човека с голямо ча, защото те са като тебе и като мене.
имат ограничено познание. Дори Исус думата, която използва, е несмислени. И тя е интересна дума. Не е същата дума, която казваше за девиците. Там буквално думата на гръцки е глупави. Тук думата е различната. Тие хора не са глупави. Тие хора, Исус казва, вие не може да свържите нещата от всичко, което сте чули от 3 години и половина, които сте живяли с мене. И това е важно да обърнем внимание, да не ги нарочим, както не са същите като девиците. Интересното на тази история е, че те в своята си самота и притеснение и отчаяност, Исус е този, който идва при тях. И това е много важно да обърнем внимание. Защото Исус идва при тия, които са със съкрушен дух. И тия, които са със смирено сърце. Защото Той е силен да възстановява, да благославя и да дава сила. И начина, по който Исус се открива на тези двамата, е същият, по който се открива на тебе и на мене. И предполагам, много от нас, които вярваме и сме повярвали, ще намерим сходни неща. А тия, които още не сме, да знаете какво ви очаква. Нека да обърнем внимание на текста. Текста казва, че в същия ден, това е денят на Възкресение, това е в неделя. В същия ден, двама от тях отиваха в едно село на име Емаус, отдалечено на 60 стадия от Йерусалим. Един вид, как да кажем, купона свърши. Веселбата свърши. Преди седмица беше Осанна, в петък беше Разпниго и сега си отиват. Вече няма за какво да бъдат, ако са пропускали работа, ако са правили разни неща, за да бъдат с този учител, с този чудотворец, с този, който е вършил велики дела, с този, който е хранил така, че 15 000 човека, 5 000 само мъжете, 15 000 човека са се събирали, каква армия може да събере и може да освободи от всички хора, защото там храната е в изобилие, пък една армия трябва постоянно да се храни. Но изведнъж всичко свършва за тях. Както казваме, изгасям лампите, тръгваме си. И това се случи за тях. Лампите в техния живот бяха изгасени. И тук виждаме много интересно нещо. Небето се радва, Христос е възкръснал, обаче те са посърнали. Те са увисили нос. Не могат да разберат защо Исус трябваше да умре. Толкова добър човек, такъв чудотворец, харесван от всички, всички хора са го обичали. И нека си признаем, мъртъв спасител, никакъв спасител не е. Нали така? Горе-долу може да видим ситуацията, в която се намират. Ако са били още от самото начало, 3 години и половина, те са виждали най-уникалните неща. Пророчества да се сбъдват. Чудеса да стават. Та този имаше силата да укроти море, да каже на вятър, спри, утихни и той да спре. Те знаят, че само Бог може да прави това. Той е един, който прощава грехове, не само изцерява. Той има силата и да прощава. Той е един, който религиозните водачи на деня само с думите си, с присъствието си ги караше да замълчат и да се чудят на учението, което имаше. Цялата надежда, цялото вдъхновение, 3 години и половина е било по тях и изведнъж всичко свърши. На разпети петък те са видяли какво става, смачкали са го от бой, умрял е. Чуват сега някакви рапорти, че гробът е празен, ама гробът е празен, ама него го няма. И ние спомняме от неделя. Мария Магдалена, когато видя Исус, тя го обърка с градинаря, защото не очакваше да го види и му каза, къде си го скрил, за да иде да го намеря. Тоест, аз да си го погреба, да бъде с мене. Знаем, че никой от учениците не беше повярвал. Казвани са, че ученика, който Исус възлюби, най-вероятно Йоан, повярва чак когато видя гроба празен. На повечето трябваше Исус лично да им се яви, за да повярват. И ние знаем, Тома неверни. Те идват и му казват, Тома казва, не. Аз за тоя бях готов живота си да дам. Ако не видя,
и не пипна, няма да повярвам. Та, горе-долу може да си представим ситуацията в техните сърца, отчаянието, което е било объркването, което е било. Та, те са чували думи на живот. Спомняте ли си един път Исус проповядва и хората казват, това е тежко учение, кой може да го слуша, кой може да го търпи, кой може да го живее. И си тръгнаха, Исус поглежда учениците и казва, и вие ли? И Петър казва, къде? Къде да отидем? Само ти имаш думи на вечен живот. И сигурно Клеопия, ако е бил от началото, от 3 години и половина, може да е бил ученик на Йоан Кръстител, не знаем. И е слушал всички тези думи на живот, но изведнъж смъртта сложи край на всичко в него. И чуйте какво е стало в техните сърца. И те разговаряха помежду си за всичко онова, което беше станало. И докато разговаряха, една много интересна фраза разискваха. За какво говориха тия хора? Какво беше станало? За целия живот на Исус. За Страстната седмица. Момента, когато изведнъж, ако до този момент Исус е бил покрит и когато е изликувал някой, изцерявал някой, изгонвал демон, Исус е забранявал да казват на хората какво е направил. Забранявал е на демоните да го прославят като Божия син, а те не лъжат. В неговото присъствие не може да се лъже. Изведнъж на цветница той влиза тържествено в Йерусалим, така че целият народ да го вижда. И фарисеите си изкарват такъла и му казват, кажи им да млъкнат. Щото че дойде бой от римляните, или може би, щото ни им е приятно да прославят Исуса. То от този момент нататък цяла седмица Исус всеки ден ходеше в храма, спореше и вие знаете какви неща е правил, четахте историята около Страстната седмица. Та тия хора се чудят как има едно такова несъответствие. Толкова силен, възкресява от смъртта, съживи Лазар, съживи сина на стотника, съживи момичето, което бяха казали, че е умряло на Яир. И въпреки това да се остави така да бъде унищожен. Пък такава сила над греха, над природните сили, над абсолютно всичко. От разстояние изцеряваше. Иди си вкъщи, синът е изцерен. Кой прави така? И нямаше един кълъп, по който изцерява. Някой път направи кал, сложи на очите, друг път просто каза изцерен си. Та, всеки път е различно, т.е. не можеш да го хванеш в някакви скоби, в някакви кутийка да го сложиш и да кажеш, ето така, това е Божия син. Всъщност се оказа, че той е много повече от всичко, което си представил и което си мислял. И начина, по който говориш, е за Бог, за Божията любов. Ти си се стапял, но когато ти казва да се молиш на Бог, той ти казваше да го наричаш тате. Не баща. Тате. Никой тогава не е наричал Бог по това време. Нямаме такъв стих в старо време. Исус казва, когато отивате при Отец, казвате тате наш, Авва. Може би за първи път някои са усетили любовта на Бог към тях чрез служението на Исус Христос. Обаче те бяха на Разпети петък и видяха колко нелепо се отнесаха с Исус. Беше осъден с нестойностни обвинения. Той, който беше най-главният от съдиите, Пилат, три пъти излезе и каза, той не е виновен. Да го прати и при царя на евреите, при Ирод. И той каза, аз никаква вина не намирам в него. Викаха лъжливи свидетели, те пък взеха да си противоречат. Каквото и да пробваха и да правят, все не успяваха. И може би Клеопа си е казал и приятеля му си казали, ей, май наистина ще се види, че той е истинен, той е победител до момента, в който не го видяха разпънат. И издъхващ. А сега пък най-объркващото е, че някой казва, че гроба му е празен. Ама не могат да схванат. На нас ни е много лесно в момента. На нас ни е много лесно да схванем, че да, той е възкръснал, ама тогава те не са. Спомнете си Исус, когато съживи Лазар при разговора с Мария, какво каза, брат ти е жив, ще възкръсне. Тя каза, знам, че ще възкръсне в последния ден. Те са чакали възкресение, но в последния ден.
И Исус нещо много странно. Все едно се вглеждаш в една картина, където знаеш, че има нещо много важно в тая картина, но не можеш да го видиш. И се ядосваш, че не можеш да го видиш и започваш да говориш и да разискваш помежду си. Не означава караха се, разискваха се. Как може да го наречем това? Според мен те говориха за Бога. Да, с малкото знание, което имаха, не можеха да свържат точките на това, което става, това, което Исус е говорил през това време и това, което се е случило. Те не могат да го свършат, но въпреки това Исус дойде при тези хора. Има един стих в Стария Завет, който казва, че Малахия 3 глава, тогава боящите се от Господа говореха един на друг и ни обяснява какво говореха. А Господ внимаваше и слушаше и пред него бе написана възпоменателна книга за онези, които се бояха от Господа и които мислеха за името му. И казва, тези ще бъдат мои, казва Господ на силите, да, избрана скъпоценност в деня, който определям и ще бъда благосклонен към тях. Това е един страхотен стих. Аз мисля, че този стих се изпълнява в живота на Клеопа и на неговия приятел, защото те не говориха врели ни кипели, те не говориха сега как ще се скрием, те не говориха какво ще готвим, коя е жена ми, децата ми и те не говориха ежедневни битовизми. Те говориха за нещата, които се бяха случили. И текста ни казва, че Бог много внимателно слуша, когато тези, които са негови, говорят, вижте каква е интересна фраза, мислеха за името му. Под името му разбирайте Божията същност. Аз съм, който съм. Аз съм, който ще бъда. Аз съм, който бях минало, бъдеще и настояще. Хората, които разсъждават за Господа. Затова, мили брати и сестри, е толкова уникално, когато се събираме прино неделя след служба, и не говорим врели ни кипери, не говорим глупости, а говорим за Божието име, за Божията същност, за Божието дело в твоя и в моя живот. Текста казва, че Господ внимава и слуша. Представете ли си? Това не е разговор между невярващи. Текста изрично казва, боящите се от Господа. Та когато се събираме, Бог внимателно слуша какви ги говорим. И ако говорим за името му, за същността му, за връзката ни с него, за величието му, за уникалността му, за опитността, която имаме с него, вижте колко интересен стих казва. И пред него бе написана възпоменателна книга за онези, които се бояха от Господа и мислеха за името му. И тази вечер това е въпросът, който ще зададем ти, мили братко и сестро, от живота, който живееш. Може ли да кажеш, че си записан в възпоменателната книга на тези, които се боят от Господа и мислят за името му? Защото такива разговори Бог внимава и Бог слуша. Когато се съберете двама християни, за какво си говорите? За Пенчо, Ганчо, за какво? За какво може да говорите? За Господа. Божиите очи тичат нагоре и надолу по цялата земя и търсят хора, чието сърца са съвършено разположени. Това е същото, все едно да мислиш за името му. Твоето сърце е съвършено разположено в мисли, в дела. Цялата ти сила, целият ти ум, цялата ти душа е възлюбила Господа и за тебе по-важно нещо няма, когато се събираш с други подобни на тебе хора, които се боят от Господа. И това е едно огромно окуражение, го виждаме в историята и разбира се, Бог е вдъхновил пророк Малахия да го напише. Че когато Божиите хора си говорят един за друг, един с друг и говорят за Божията слава и за Божието име и за Божията същност, Господ внимателно слуша и чуйте следващото. Значи първо ще бъдеш в възпоменателната книга. Второто нещо, което ни казва текста е, че за Бог, стих 17, тези ще бъдат мои,
избрана скъпоценност. Не само скъпоценни, избрани, защото нека си признаем. Някой път сме попадали при хора, които се наричат християни, и разговорите са били пълен буклук. Глупости, глупости и глупости. Нищо, което да ни помогне да израстваме в Господа, нищо, което да ни окуражи, нищо, което да подбуди размишленията ни в Господа. Е, в такъв разговор искам да ви кажа, не е Христос, не е там. Където са двама или трима събрани в Мое име. Аз съм там посред тях. Та това е невероятно обещание, мили брати и сестри. Това е един стих, който си струва да го научим на Исус. И като го научим на Исус, да го приложим в живота си. Всеки път, когато се срещаме с брат или сестра и общуваме, да знаем, че Господ е там. И внимателно слуша. Много интересна фраза. Господ внимаваше и слушаше. Какви ще ги наговорят тези мои слуги? Какви ще ги наговорят тия мои синове и дъщери? Какви ще ги наговорят тия, които се наричат с моето име? Хора, които се боят от Господа. Тахем едно предупреждение, че между нас не може да има празни приказки. Исус казва, за всяка гнила дума ще отговаряте. И го казва на хора, които вярват. Това е много важно. Ние трябва да си мерим приказките. Научи ни така да броим дните си. Помните ли тая фраза? Че да придобием мъдро сърце. Това стана по пътя за Емаус. И докато разговаряха и разискваха, за кого и разговаряха, за кого разискваха? За Бог. Разбираха ли напълно нещата? Не. Текста ще ни каже, че не разбираха. Но се мъчиха да разбират. Тоест, те търсиха Божието лице, бяха объркани, бяха притеснени, имаше проблем в тях, но не спираха да говорят за това нещо. И какво става? Сам Исус се приближаваше и вървеше с тях. Текста казва, но силата на очите им бе отслабена, за да не го познаят. Защо? Защото след малко ще видим, че ако веднага го бяха познали, те щяха да имат грешно разбиране за Исус. Те трябваше да го познаят Исус като този, който разчупва тялото си за нас. Понеже ние сме счупени, за да бъдем съединени, той трябваше да разчупи своето си тяло. На две места се повтаря тази фраза в историята. Едната е, когато той разчупва хляба и текста ни казва, че автоматично те го виждат и в момента, в който го виждат, той се скрива от очите им. И когато отиват при учениците и казват, вижте 34 какво казва, Господ наистина е възкръснал. Те пък разказваха за станалото по пътя и как го познаха, когато разчупваше хляба. Те имаха нужда от това специално откровение на Исус, като един, който разчупва хляба. И това е Божие дело. Това, между другото, мили брати и сестри, за тебе и за мене. Да не вземем ние да си вкараме лъжлива вяра, лъжлива надежда за Христа и да не го приемем като такъв какъвто е, а такъв какъвто ние искаме. За какво говоря? Нека да обърнем внимание на текста. Исус казва, какви са тия думи, които разменяте помежду си? И текста казва, че един от тях се спря, който се казва Клеопа и казва следното. Нима само ти си пришелец в Йерусалим и не си узнал това, което стана там тези дни. Сега, ако сме в това място, ще е много интересно, ако го четем този текст за първи път, сигурно има момент, където може би ще се засмеем. Те говорят с този, който е пътя, истината и живота. Но той им казва, какво става? За какво говорите? Те казват, ма само ти ли не си разбрал какво става? А всъщност е единственият, който знае какво става. Само той знае какво става. Те не могат да го разберат. Стих 19, Исус продължава, кое е това, което е станало? И те започват да говорят за обърквацията, която е в тяхната глава. Нека така да го наречем. Един пъзел.
Те знаят, че има части и тези части по някакъв начин трябва да си паснат, за да видят тая картина. Обаче е такава каша в главата им, че единственото, което могат е да покажат частите, но не могат да ги наредат. И стих 19 казва: Станалото с Исус Назарянина, който беше пророк, силен в дело, в слово, пред Бога и пред целия народ, и как нашите главни свещеници и началници го предадоха да бъде осъден на смърт и го разпънаха. Тоест, две думи те казват: този великолепен човек, който накрая го предадоха на смърт. Толкова е чудно в техните очи. Те не могат да разберат и сега разбираме причината коя е. Защото те се надяват, че той е онзи, който ще избави Израел. Така, на гръцки има две думи за спаси. Едната е, която ние използваме като християни, но другата е избавям, само че политическа е думата. Може ли да сетите коя е думата, която Клеопа използва тук? Политическата, точно така. Много често ние, когато тръгваме да вярваме в Бог, когато чуем за Него, изведнъж си казваме: о, проблемите ще ми се решат. Ще оздравея от всичките болести, ще си оправя финансовото положение, ще спра да пия, ще спра да пуша. Всички тия политически работи, които нас не интересуват, и ние искаме такъв Бог да бъде по наш образ и по наше подобие. Да харесва хората, които аз харесвам, да не харесва хората, които аз не харесвам. И каквото аз си мисля, че е добро за мен, това нещо той да го направи, това прави и Клеопа. Клеопа казва: ние очаквахме той да спаси Израел в контекста на историята от римляните, разбира се. Обаче Бог няма да ги остави да познаят Христос като политически спасител. Ако Исус им се беше явил в момента и техните очи не бяха отслабени, автоматично те щяха да си кажат: оп, работа е в кърпа вързана. Ето го политическия спасител. Той победи смъртта. И много от нас вярата ни е такава, нека си признаем. Да ме изцери, да ме оправи, да съм по-добре, да съм по-умен, да си намеря хубава жена, да си намеря хубава кола, да съм успял, да съм проспериращ и такива работи. Но Бог поради голямата си милост няма да те остави да влезеш в тая каша. Затова на тях им отслаби очите. Някой път и на тебе, и ти стигаш до едно разочарование и си кажеш: ами аз си мислиш, че като бъда с Бог се изликувам и всичките ми проблеми ще бъдат решени. Знаете ли колко разговори съм имал с хора, които са идвали на църква, радвали са се на благата вест и са се отивали. Защо? Щото са имали надежди за неща, които Исус никога, това не е била първата му цел, като нужди да посрещне в техния живот. И това е много важно. Бог няма да те остави да си имаш грешно разбиране за Неговия син, за Спасителя Христос. Та тук виждаме, това е проблема. Те търсиха политически спасител. И освен всичко това, казва той, е трети ден, откакто стана това. Тоест, три дена нищо не става, никакво развитие няма по тия неща. Откакто го убиха, няма нищо. А при това някои от жените измежду нас ни смаяха, като отиши рано сутринта на гроба и не намерили тялото ми, дойдоха и казаха, че видели и видение на ангели, които казали, че той бил жив. И някои от онези, които бяха с нас, отидоха на гроба и намериха всичко така, както казаха жените, ама не са го видели. Тоест, може да си представите какво е в ума. И Мария Магдалена мислеше, че е откраднат. Ако четем Евангелието на Матей, се казва, че те подучиха народа, че Исус е бил откраднат от учениците му. И това стои и до ден днешен. Ако Матей пише примерно 20 години след Възкресение Христово, значи 20 години то слух е вървял. Нищо, че имаме всички тия доказателства, които са се случвали. Интересна е историята. Те хора не могат да схванат нещата. Уж мъртъв, ся пък жив, ама никой не го е виждал. Ние живеем в такава култура, където много хора казват: а, че кой го е видял? Или каква е другата фраза? Никой не се е върнал от оня свят да ни каже как е.
И аз като им кажа, върнал се, и те казват, кой? И аз казвам Исус Христос. И те, добре. Та наистина, ако и от мъртвите дойде някой, пак няма да повярва. Спомните ли си тая притча с Лазар и богаташа? Богаташа каза, отче Авраме, ако видят някой от мъртвите да им свидетелства, те ще повярват. Авраам каза, не, няма да повярват. И мъртъв да дойде да им проповядва и да им говори, няма да приемат това нещо. Опитваме ли се да схванем Божията логика? По принцип е много проста. Но ако ние мислим по човешки, бихме казали така, Исус, за да победи смъртта, той не би трябвало да умре. Нали така? Това е логиката човешката. Как побеждаваш смъртта, като не умираш? Само че Божията логика е друга. Защото ако Исус не беше умрял, какво щеш да стане с твоето и моето спасение? Нямаше да го има. Той понесе греха ни. И понеже понесе греха ни, трябваше да умре. Това беше наказанието на твоето и на твое и моя грях. Та Божията логика и човешката логика са две коренно различни неща, защото Божията логика минава през любов към абсолютно всички хора. Твоята и моята логика минава през корема. Желанията, страстите, мечтите. За мене. Затова, мили брати и сестри, четейки цялата Библия, цялата слава е само за Бог. Най-близките, които са били с Исус, никой не разбираше за какво става въпрос. До момента, в който Бог не го извърши, не го изяви и тогава ни им, как да кажем, светна лампата в живота и да свържат точките, които са ставали в живота им. Цялото спасение от А до Я е Божие дело. За Божия слава. Христос е начинателя и завършителя на нашата вяра. Това, моля ви, никога да не го забравяме. И какво става с нас? Вместо ние да се доверим на един, който е умрял и е възкръснал, нека си признаем, ние всички жадуваме да не умрем. Въпреки, че виждаме, че всичко около нас умира и в даден ден нашите тела започват да се предават. И думи от рода на аз съм възкресението и живота, който вярва в мене, знаете ли как продължава? Ако и да умре, ще живее. Ако щете, вярвайте, чувал съм християни, които ми цитират тия стихове, но пропускат тая част, ако и да умре, защото не им харесва. Искат директно, като Енох, да отидат. Да, ма Исус казва, и да умреш, няма да те изтърва. Ти си мой. Апостол Павел казва, смъртта е наша. Какво означава това? Дори да умреш, това е единственото, което ще направи по-бързо, ще те приведе при Господа. Та заради Исус, смъртта е враг, обаче който е победен. И в момента, в който иска да ни спре, всъщност тя, как да кажа, прави една услуга. Исус казва, никой, който е жив и вярва в мене, няма да умре вовеки. Това е твоята и моята надежда. Че ние вярваме в един, който е възкресението и живота. И дори да умреш, пак ще живееш, ако си в него. Той казва, никой, който вярва в мене, няма да умре вовеки. Идва момента, в който Исус поема инициативата. До тук Исус им казва кое и те, цяла страница тук на нашия слайд, му отговарят за проблемите и за този пъзел, за тази бъркотия, която е в главата и как те не могат да схванат нещата, които стават. Исус казва, о, неразумни, и тук думата по-правилния превод е несхващащи. Исус не ги нарича глупаци. Думата за глупак е използвана за девиците. Там са светилниците, ако си спомняте, че не си бяха взели резервно масло. Там думата е глупаци.
Тук думата е друга. Тук думата е не свързващи двата края или не гледат картината, пък не могат да разберат за какво става въпрос. А той им каза неразумни. Защо са неразумни? Защо са несвързващи? Защото ако обърни внимание на това, което те казаха по-внимателно, ще си кажем, ние не разбираме какво става, или Бог е виновен, или Христос е виновен. Че работата не пасва логически, както ние искаме, а ние си мислихме, че той ще е този, който ще спаси Израел политически. Исус казва, освен че неразумни, сте и мудни по сърце, бавни по сърце да вярвате във всичко, което са говорили пророците. Та Исус казва, това, което става пред вас, не е нещо ново. 1500 години е писано за него, до момента, в който Исус се явява. Писано е, словото е оставено, в синагогите се е проповядвало, в храма имат и специален празник, който говори за това нещо. Не е нещо ново, което става. Стих 26. Не трябваше ли Христос да пострада и да влезе в своята слава? Та Исус буквално им казва, това, което ви обърква вас, той е велик, уникален, учител, пророк и каквото друго го наричате, и вашия проблем е, че той взе, че умря с нелепа смърт, всъщност е част от Божия план от самото начало. И ние днеска го знаем. Защото ако той не умря, греха нямаше да е наказан. Ние все още щяхме да сме грешни. Ако той не дойде и не понесе твоя и моя грях, той нямаше как да бъде наказан. Закона нямаше да бъде изпълнен и ние все още щяхме да изпълняваме ритуали, обичаи с цел да се мъчим, да се умием. И възкресението му, Сатана е победен, смъртта е победена и греха е победен. Това е огромна увереност. Ние много често като християни забравяме смисъла на Разпети петък и забравяме смисъла на Възкресение. Мислим си само за вечния живот и за радостта и за тия работи. То е много повече, мили братя и сестри. Грехът ти е отнет и начина по който знаеш е Разпети петък. Божия гняв е, как да кажем, удовлетворен, защото грехът беше наказан и не го наказа върху тебе и мене, наказа го върху своя син. И Възкресението показва, че Исус е достойният агнец, който е понесъл грех. Ако Исус не беше възкръснал от смъртта, продължавахме си по-старому. Сигурно тук щяхме да се покланяме на Зевс, на Тангра или не знам кой щеш да бъде в това. Спомните ли си апостол Петър преди Възкресението, когато Исус говореше за смъртта си? Какво казва? О, никога! Никога! Как така ти ще умираш? Ние тук сме изоставили имот и всички работи и семейства и ти сега разправяш, че ще умреш. Помните ли го? Исус му каза, зад мен е Сатана. Ти не мислиш с Божиите мисли. Няколко години по-късно апостол Петър в 1 Петър пише, като знаете, че не с преходни неща, сребро или злато, сте изкупени от суетния живот, предаден от бащите ви, а с скъпоценната кръв на Христос като агнец без недостатък и пречист. На Петър му е светнала кружката. Лампата му е светнала. Господ го е озарил със славната си светлина. И от един, който казва, ти няма да умираш, изведнъж казва, добре, че умря. Защото ни изкупи. И той е невероятен за това, което правите. Исус казва, проблема, мили приятели, на тия двамата тук, не е в Бог. Проблема е във вас, че не разбирате писанията. Интересно, че Исус не ги срива. Можеше така да ги насоли, така да ги смачка. 3 години и половина бях с вас и знаете, по човешки ние как може да ги намотаме. Обаче Исус, поради голямата си благост, поради голямата си милост, спомнете ли си в Малахия какво казваше? Те са отбран бисер. Тия хора ще чуят благата вест. И чуйте какво става. И като почна от Мойсей и от всички пророци и тълкуваше писаното за него във всички писания. Няма да минаваме през всичко, защото Исус сигурно 3 часа им е говорил и им е тълкувал тия неща.
Но със сигурност е споменал някои неща, които и ние знаем. Че всъщност реалността на всички жертви, които са в Старозаветния закон, се изпълняват в Христос. Той е баш жертвата, истинската жертва. Причината коя е? Тя е доброволна жертва. Всяка друга жертва е била на сила карана, е било животно. Той не е имал силата да отмие, знаете евреи, какво казва, не е имал силата да отмие греховете и съвестта на хората. В Стария Завет греховете са покривани. Когато Христос дойде, греховете са простени. Бог не обръща внимание на тези работи. Христос е истинския спасител и цар. Сигурно Исус им е казал, всичките съдии, всичките царе, всичките военачалници, които Господ е издигал, които са спасявали народа ми, са сянка, аз съм реалността. Аз съм баш спасителя. Може би Исус им е казал, спомняте ли си, Моисей каза за един, който Господ ще издигне пророк по-велик от него и ви каза, него да слушате и ако го слушате, ще има живот, ако не го слушате, няма да има живот. Е, аз съм този, за който Моисей пророкува. Може би Исус е казал, спомняте ли си Битие за един потомък от жената, който ще дойде и ще смачка главата на змията. Е, аз съм този. И сигурно нещата са започнали малко по да им се проясняват. Исус може би ми е казал, спомняте ли си за жертвения козел? Спомняте си, имаше два козела. На единия първосвещеника полагаше ръцете и символично целият грях на народа отиваше в козела и го пускаха в чужда земя. Текстът казва, козелът ще понесе на себе си всичките им беззакония. Исус казва, аз съм този жертвен козел. Исус сигурно им е казал, а пасхата, аз съм агнеца. Аз съм агнеца, който умира, за да може ти да живееш. Аз съм истинската бронзова змия, към която като погледнеш, ще бъдеш спасен, ще бъдеш изцерен. Може да е казал, аз съм истинския първосвещеник. Арон и целият му род бяха сянка. Аз съм. Може би много да говорим. Много ние може много да говорим, но това не е целта на проповедта. Идеята е, че когато Исус си говори от тези неща, чуйте какво става в техните сърца. И разискваха помежду си, не гореше ли в нас сърцето ни, когато ни говореше по пътя и когато ни тълкуваше Писанията. Мене, братя и сестри, те от нас, които са повярвали истински, покаяли се за греховете си, приели се Исус Христос за свой Господ и Спасител, много добре знаят какво означава това изречение. Нещо гори вътре в тебе. Не можеш да го утихнеш. Библията става като светлина на живота ти. Денем, нощем ти не може да отделиш очи от това нещо. То пари, то гори, то е приятно. Да, изобличава едно такова изгарящо е, но пък после разбираш, че то е изгарящо, което причиства и ти си намираш радост и надежда и имаш вече наслада да се събереш с Божиите хора. Да ходенето на църква вече не е проблем за тебе. Ти купнееш за момента, когато отново ще бъдеш. Защо? Защото нещо гори в сърцето ти. В кое е това нещо? Нещо, което Бог е запалил. Изявил ти е същността на Неговия Син, наш Господ и Спасител Исус Христос. И текста ни казва, и приближиха селото, в което отиваха, а той се държеше, като че отива по-надалеч. Но те го задържаха и казаха, остани с нас, защото е при вечер и денят вече е превалил, а той влезе да остане с тях. Днеска, докато се подготвях, си казах, ами ако не го бяха поканили, той ги намери. Докато те вървяха с увисел нос, Исус отиде при тях. И тук текстът много интересно казва, той се държеше като че отива по-надалеч. Ще кажеш, че ги проверява. Това, което им казах, само интелектуална информация, знание ли е?
или нещо повече. Ние от текста знаем, нещо в тях е започнало да бушува. Те казват, гори ми сърцето. И когато осъзнаеш, че така ти гори от сърцето, единственото, което може да направиш е, Господи, ела в живота ми. Стани цар на моето сърце. Елай вечеряй с мене. И не се тръгвай. И всеки ден, и всяка сутрин, и всяка вечер, и когато мога, искам с тебе. Защо? Защото когато съм около тебе, около словото ти, моето сърце гори. Докато четах си казвам, сигурно Исус се усмихнал с задоволство, когато е бил поканен. И са му казали, ела вечеряй с нас. Защото виждаме много случаи в Библията, когато Бог е искал да благослови някой, но докато човека не е поискал благословението, не го е дал. Спомняте ли си Яков, когато се бори с ангела? Ангел му казва, пусни ма. Яков какво му казва? Докато не ме благословиш, няма да те пусна. И Яков е благословен. Спомняте ли си хананката, която отиде при Исус? Му каза, дъщеря ме обладана от зъл дух. И го умоляваше да изцери. И той го направи. Ами двамата слепци по пътя за Ерихон, спомняте ли си? Отдалече. Исус е Сине Давидов. Смили се над нас. Исус ги изцери, защото те поискаха. Ами велможата, който отиде при Исус, му каза, сина ми е на умиране. Моля те се, изцери. И текста казва, и го умоляваше за сина си. Исус каза, иди си, твоя син е изцерен. И от историята на разбираме нещо много по-интересно. Бащата си отива ден по-късно. Когато целият път е 3 часа. Представете си каква вяра е имал бащата в думите на Исус. Ако моето дете умираш и аз моля Исус и той каже, иди си вкъщи, сина ти вече е изцерен, аз ще щупя краката да се върна. Обаче той баща текста казва, се върна на следващия ден, пита слугите кога е бил изцерен сина му и си спомни, че е същия час, когато Исус беше изговорил тези думи. Ами вдовицата и нечестивия съдя, спомните ли си притчата? Спомните ли си как почва тая притча? За каква беше целта на тая притча? Как да се молят и никога да не отпадат. Ами той е госта, съседа, който през нощта му беше дошъл гост и отиде при съседа си и му искаше храна. Спомняте ли си? Той му казва, остави ма, аз спа. Он е продължи. Исус казва, искайте и ще ви се даде, чукайте, ще ви се отвори, търсете и ще намерите. Има нещо в тая история и като цяло в Божия характер, където той се удоволства, когато ние искаме благословенията, които той е готов да ни даде. Ма нека си признаем като бащи, като баби дядовци, като войчовци, ние знаем детето от какво има нужда. И сме готови да го дадем. В смисъл, ние не го мъчим. Но много благо ни става, когато той каже, тате, искам колело или каквото иде. Вие умирате от кеф да го направите. Що? Щото има контакт между вас. А ако баща ви е само един, който сутрин се събуждаш, нов телефон на масата, обаче не го виждаш, татко. Сутрин се събуждаш, нов компютър, нов... Каквото си искате изберете? Нови дънки, нови обувки, обаче не виждаш, татко. Ще има ли тая връзка с татко? Вие няма да го обичате. Той ви обича и го показва. Ама вие ще си помислите, че той е дядо мраз. И когато спа, само тогава ми помага. Но Бог не иска да е дядо мраз. Бог иска да има жива връзка с тебе и с мене. Виждаме какво става. Но те го задържаха и казаха, остани с нас, защото е привечер и денят вече е превалил и той влезе и остана с тях. И когато седна с тях на трапезата, взе хляба, благослови, разчупи и им го даре. Много интересно. В момента, в който поканиш Исус на твоята трапеза,
Той от гост става домакин. По това време домакина е той, който чупи хляба. Той е, който раздава на гостите. Той е той, който казва, ето от моето благословение ви давам на вас. И изведнъж Исус от един, който се държеше все едно, че си отива надалеч от госта и те го канят, ако може да остане с тях, изведнъж влиза вътре и той става домакина. И това е хубавото. Защото той в твоето сърце се чувства като у дома си. Спомните ли си, когато говорихме твой, моя дом да бъде витания? Място, където Исус е възлюбен и място, което Исус обича да бъде. Твоето сърце, място, където Исус възлюбен ли е? И място, където Исус обича да бъде ли е? Това е нещо, което да си замислим. И когато седна на трапезата с тях, взе хляба и благослови, разчупи и им го подаре. Това на какво ни напомня? Господната трапеза, да. И текстът казва, тогава очите им се отвориха и те го познаха и той стана невидим за тях. Обръщи ли внимание колко време отне на Исус да им се открие като Христос, като Спасителя? Много време, поне 3 часа. Може още от самото начало, както каза на Мария Магдалена. Мария, и толкова. Моите овце чуват гласа ми и аз ги познавам по име. Обаче тук извървя един път Господ. Защо? Защото Бог няма да остави да приемеш Неговия син за грешна причина. Да си по-силен, да си по-здрав, да си по-най. Той иска да го приемеш като един, който разчупва себе си, за да може ти да си цял пред Бога. Спомнете си, Господната трапеза, това е моето тяло, което се разчупва за вас. И тогава им светват лампите. Та, не е достатъчно да знаеш интелектуално спасението. Може да им горяха сърцата, но не бяха познали Христа. Не знам дали обърнахте внимание. Ние обикновено винаги се спираме на 3-2 стих и разисваха помежду си, не гореше ли в нас сърцето. Да, нещо специално стана, обаче те все още не им бяха отворени очите. Много хора чуват благата вест. Сърцето им гори на някои и ги изгаря отвътре, защото има много грях. Някои умират от радост, намират утеха, намират мир, обаче това не е достатъчно да бъдеш спасен. Знанието за благата вест не е достатъчно. Трябва да имаш лична среща с Спасителя. И начина по който е по това време, това е най, как да кажа, интимното нещо, извън интимната част, които хора могат да имат. Да седнат на една трапеза заедно. И това е момента, когато ти поканваш този, който разпалва твоето сърце на масата, да дойде с тебе и тогава той ти се явява като Спасителят. Като този, който дава себе си, за да може ти, който си счупен, да бъдеш цял. И тогава виждаме това уникално нещо. В тъмнината, когато са бандитите, тия хора никакъв проблем нямаха да отидат в Йерусалим, отново 20 км обратно, 2-3 часа път, ако са бързали, може да е 2 часа, и отиват при 12-те, вече са 11, им казват, истина е, истина е, истина е, видяхме го. Как го видяхме? Разчупи хляба. Тогава ни се откри. Тогава го познахме. Може много да ни пареше сърцето, но в момента, когато видяхме Божия син, тогава ние наистина повярвахме. Да, мили братя и сестри, това, което искам да ви окуража, ако вие не познавате Христос, но сте се съгласили с всички учения от Стария и от Новия Завет за благата вест и сърцето ви пари и може да ви е хубаво, може да не ви е хубаво, може да ви изобличава за грях и тия работи, вашето спасение трябва да мине през познаването на Божия син. Лична среща с Него.
И когато това нещо стане, тогава паренето става радост. Става купнеш да разкажеш на абсолютно всички какво е станало. Става промяната в живота ти. Осъзнаваш, че той не е политически спасител или само да си здрав, да си силен, да си мощен, да си проспериращ и тия работи. Ти разбираш, че ти си счупен и той се счупва, за да може ти да бъдеш цял. И ти го възлюбваш. И радостта ти тогава става пълна. Тогава благата вест е в пълнотата си. Нека бъде време, в което тая вечер или до неделя, ако искате, да е време, в което да изследваме връзката си с Бог. Да не е само интелектуална. Да сме научили постулатите на благата вест, Стария завет цитатите, Новия завет цитатите, а да видим дали познаваме Господа. Защото ако е само умствено, няма да ни помогне. Ако е само чувства, няма да ни помогне. Когато Той дойде, кажете Му: Спасителю, ела в моето сърце. Ела. Защото тогава и емоциите, и чувствата, и паренето ще бъдат уникални, истински валидирани със своето си присъствие. Нека Господа ни благослови.